Здравейте! Много ми е приятно, че се срещу тук. I keep moving on.
stage, you burn a woman. I had my doubts, but damn, it felt so right, and now you are. Това беше една авторска композиция. Текстът е много болезнено е договорен. Знам, що става там за бивши връзки и така нататък. Една песен на Майкъл Джексон ще послужим да изпълня. Кой беше? Thank you.
Следващата песен също е такава пак чувствителна за човешките права. Dying.
have to find a way to bring some love in your day. War is not the answer, 'cause only love can conquer pain. You know you got to find a way to bring some love in here today. Thank you.
Майтапа на страна може би забелязва как много често гледам към човека на пианото. Някои от вас много малко тази вечер. Другия път повече. Но много малко от вас тази вечер не знае, че всъщност това е брат ми. И аз всъщност гледам през голяма част от времето към него, защото много го обичам. Но също така обичам и Весет Ветев и Нито Хабера Фил. Thank you.
Благодарим много, Миленко, обещавам да ви ява. Се работи на Майбанче. Трито към Крюв, контрабас. Още едно авторско, значи още една авторска песен, една авторска композиция. И за мен дори още една, обаче за тази, която следва след това, за нея искам да ви кажа малко думи повече. Thank you.
Благодаря много. Следващата песен е една съвсем чисто нова песен, която брат ми написа. Съвсем прясна е композицията. Аз се опитах да напиша някакъв.